свята и лекува болките, раните на народа, но е заобиколена от лицемерци, крадци и завистници. Ясно. Следващия зрител, добър ден, заповядайте. Три неща, здравейте. Здравейте. Първо, моля ви, никъде на земно такова не е имало комунизъм, не използвайте израза комунизъм. Казахме го вече, казахме го. Второ, социализма не е си отишъл. Не съм съгласен с темата, един зрител още в началото ви каза. И трето бих попитал другара Чакъров. Другаре Чакъров, от добро бяха ли некоме? Още 49-та година, ако бяхте отворили граница, знаеш ли колко българи щяха да изчезнат и нямаше да има още тогава България? Ясно. Следващия зрител, добър ден. Ало. Ало. Чувате ли ме? Ало. Да, кажете. Добър ден, поздрави на всички ви и особено на господин Чакъров, когато смятам за един от най-достойните и в интелектуално отношение най-издигнатите българи, синове на България. Сега, по отношение на темата, мисля, че не трябва да говорим за шанс. Между прочим, пропусна да се представя Бай Митю от Брестак, Варненско. По отношение на темата. Какъв шанс? Става дума за перспектива на развитие, но не на България, на света, в близко или по-далечно бъдеще. Затова, защото човешкият ум още не е измислил нещо по-справедливо и по-съвършено от комунистическата идея. Тоест, да работиш според възможностите си и да получаваш според твоите нужди. Въпрос към господин Чакъров, а след това и бележка към господина Вучкова. Господин Чакъров, Съюзът на комунистите в България, каква е първата стъпка от тук насетне за реализиране на идеята? Към господина Вучкова. Господин Вучков, стига да чакаме, бе. Там го няма, тук го няма. Имаше ли го някъде китайците, които направиха доброто от капа и доброто от соца и за нула време станаха работилницата на света? Освен това, духом ние, българите, сме много по-високо, на много по-висока степен на развитие интелектуално от всичките простаци на Запада. Ясно, господине, последен зрител и давам думата на гостите. Добър ден! Ало! Ало! Добър ден! Кажете! Добър ден! Кажете! Господин Солаков. Да! Имам чувството, че Европейския съюз превръща умишлено моето мило отечество в едно модерно европейско сметище с помощта на предателското българско правителство. Виждаме и усещаме с каква страхотна скорост в България се разпространява всичко нагло, неморално, жестоко, уродливо във всички области на живота. Искам да попитам нещо гостите ви, как оценяват факта, че другарката Меглена Кунева ще получи около 3 милиона лева обезщетение, че напуска Европейския парламент. Какво е допринесла тя за света и за България, че за да вземе толкова пари? Ясно, прочутата българска завист. Господа, тъй като се събраха много въпроси, аз ви предлагам кратко обобщено това, което най-ви впечатлява и което искате да вземете думата. Господин Вучков. Сега имаше персонални въпроси към мене. Признавам, бележката на Бай Митю не я разбрах много, но всички останали бяха все в един и същ куп. Господин Тодоров и други. Нека да бъде ясно. Специално за господин Тодоров, вие му взехте телефона и го поканихте да дойде да ви бъде гост на студиото. Не съм го поканил, защото не съм му го взел. Няма значение. Няма значение. Ами тия, които имаха тия въпроси към мене, да заповядат тук в студиото, да имат достоинството и да станат до мене. Така както достоинство има господин Чакъров. Тук ще припомна нещо, господин Солаков. Преди година или две, господин Чакъров беше отново гост във вашето студио. Аз от къщи по телефона. Така, малко демонстративно го засяках. Той, помните ли, господин Чакъров, казахте, ами що Костов да дойде да дискутира с мен? Аз казах, Костов е на голяма висота, той няма да дойде.
да дискутира с вас. Не е много Аз хубаво съм това, на ваше... че не идва Костов да дискутира, защото си се е негова получава работа. така, че Аз съм дошъл когато тук... е в неудобна позиция, Костов много лесно може да бъде изваден от ореола на голям политик. Чуйте ме внимателно. Костов е връх. Под достойството на Костов е да дискутира по начина, по който бяха зададени въпросите от зрителите. Аз винаги и всякога ще защитавам Костов. Между прочим, има едни такива веяния и сред нашите среди. Той Костов няма нужда от защита. Има нужда от защита. Затова, защото от много места го бруйлят, от много места го хулят, от много места го демонизират. Аз съм на ваше разположение. Добре. Само искам да добавя нещо към господин Чакъров. Господин Чакъров, извинявайте, аз не съм заядлив човек, като казах преди малко, че така, нали, гледате да си търсите избиратели. А пък вие след това нещо намекнахте за фурнаджийската лопата. Били сме натам, може би не беше този израз, но нали, били сме с тия, били сме с уния. Като политика, да. Извинявайте, господин Чакъров, помните ли, че вие дадахте едно рамо и на царя? Това не е ли малко така, нали? Аз го наричам фурнаджийска лопата. Господин Чакъров, много важният въпрос на зрителя. От сега нататък какво предлагате конкретни стъпки вашата партия? Сега, да сложим ред във въпроса. Да. Значи, Съюза на комунистите в България отговаря за всичко случило се в България до 10 ноември. След това управлението, програмите, практика, теорията на Българската социалистическа партия. Всички въпроси за този преход ги задавайте към Позитано. Ние внасяме иск в съда, с който искаме съда да установи нашата идентичност, че Позитано няма нищо общо с теорията и практиката на Българската комунистическа партия. Тя се самообявила, самооценила, че е наследник. По този начин прибра електората на тази огромна партия и тя 20 години праща Позитано в парламента. Значи това е първото, което искаме. Не ни задавайте въпроси. 20 години сме мълчали, което означава, че 20 години ние сме били в нелегалност. Едва сега ние излизаме от нелегалност и ще предявим претенции към всички, които са яли, пили и не са платили. Това ще ви бъдат първите стъпки. Искане на възмездие. Иска. Да. Не, първо искаме съдът по закон да ни признае, ние ще дадем аргументи, доказателства, закони, от което се вижда, че Българската социалистическа партия през досиета, през корпоративни данци, през ликвидации, участвала във всичко. Едно число ще ви дам. 70% от участници в криминалната приватизация са членове на БСП. Ама моля ви, това са партийци били някои, не са били комунисти. Не ни бъркайте с Българската социалистическа партия. По този начин лявото беше подменено, така както дясното се подмени. Втората редица от партийните канцеларии на Комунистическата партия отираха в СДС. Друляр Иван Костов до 10 ноември кандидатства, член на Комунистическата партия, приет на партийно равнище, чака само да дойде бройката да се спусне Тройен комитет на партията. Сега, при всичките години, искам сега да ви кажа една малка подробност. Много скоро след иска, който ще внесем, ние на господин Вучков ще направим следното. Имаме много силна аналитична група, специалисти, които са на Запад, учили в американски университети, които са членове на нашата комунистическа партия. Ще дадем господин Иван Костов на съд за кошмарни престъпления срещу българската държава. Повече няма да кажеш, да ни попаднем... Да, благодаря ви, господин професоре. Господин професоре, Гърция 240 милиарда дълг външен. Хората изобщо не се притесняват от този. Вие си спомняте на времето Чаушеско и комунизма, как се е напъна Чаушеско да върне външния дълг и румънският съсед тук умираха от глад. Вижте какво самочувствие на една Гърция, която дори е призовава да продава острови. Тя обаче казва на германците, на фрау Меркел: извинявайте, фрау Меркел, вие сте майче възродени нацисти, а помните ли, че има да ни давате 70 милиарда долара? Вижте самочувствието на тези държави. Турция 120 милиарда долара външен дълг. Непрекъснато скуизира Америка. Тук, ако имаме възможност, подайте, колеги, последното заседание в Американския конгрес. Знаете събитията. Турция отзовава посланника си от Съединените щати, защото Американския конгрес с някакво минимално мнозинство, уважаеми зрители, с един глас вкарва резолюцията, приема резолюцията за арменския геноцид и днеска президента Обама дава на заден ход, като казва, че той ще стопира тази декларация, защото да забележите, че Обама беше човека, който